Здравейте от мен на Цицвен. Днес играя с Цит Крипър от името Локайл на Roblox на The Mad Murder. The Mad Murder. О, аз съм втори, никога не се е случвало. Така. Ето с тебе. О, ти какъв си? Ти кой си? Аз съм Инконект. И как се казваш? Жули. Джули. Да, Джули, Жули. брат. Аз съм Кевин и съм Inconnect. Дейвид е шерифа. О, супер. Някакъв ми прати покана. Молете се, ще я прием. О, някой ме уби, бе. Брат, още Били. Чакай, сега ще ти кажа. Убихме го. О, Дейвид е шерифа, а Били беше мърдъра. да. Хубавото е, че са малко точки и вече... О, защо всички ми пращат покани, бе? Че са малки, че са малко хора. Хубавото е, че са малко хора и така ще можем... Виж? Да. Виж ме. Какво да те видя? Да ме видят на най-якото цяло. Не е най-якото, просто е... Да. Аз съм мърдър. Честно? Да, без бъдик. Добре, как се казваш? Как се казваш ти? Джули. Добре. Ти Аз си? казвам Джими. Джими. Аз съм пират. Пират, да. Не, пирата е с едно око, се казва. Някой те е видял. Мисъл? Виж, написаха Джими. Видял ти е меча. Меч. Не меча, ножката. Аз не съм го отварял. Не знам как е разбрал този. Ай, сега вече... Писнани! Кой е? Намери ли шериф? Не. Ама вече... Това съм аз, не дей. Да бе, няма срок. Ще оставим за крайната битка. Ама трепа наред. Добре. Някой ме уби? Това беше много смешно. Кой беше? Не знам. Ти беше, нали? Не бе. Виж, аз не бях шериф. Трябваше да ми пише името, ако бях шериф аз. Кой беше холдмет? Тая върху мене! Тая тука! Да. Inconnect. Хари. Аз съм Хари. Безглавия човек. Аз съм пред тебе, Луис. О, вече са убили Петър. Луис. Брат, кой е? Вече са убили Петър. Виж? Кой е убил Петър? Мартин! Не е бил той. Кой е бил? Рик. Колко бързо минава времето. Нали, сега сме малко хора и... Да. Чакай, не. Бързо преди да съм станал мърдър, искам cupcake knife. Тъй. Така вече е по-добре. Шоп. Какво е това? Фъри? Фюри скорост. Не скорост, като светкавица. Аха. Аз съм Inconnect и съм Сюзан. Пред тебе съм. Здрасти, Джак. Аз съм Джак. Колко бързо минава времето? Да. Може и просто да е излязъл. Да, ти излизат. Виж, вече сме 5 човека. Да. Вече сме 4. И ти си на 3-то място. А ти си на второ. Да, още от началото бях на второ. Аз не съм добър, защото не играя тази игра много. Аз съм мърдър. Така, как се казваш? Луис.
Добре, аз съм Дейвид. За тебе. Добре, сега ще идентифицирам някой. Този е Inconnect. Добре. Виж за тебе. Ко? Аз те гръмнах. Ти гръмна Адам. Честно? Да. Ти гръмна Адам, аз съм жив. И аз като съм го гръмнал и съм умрял. Да. Ти не ме ли убие? Не, не бе, брат, значи когато гръмнеш някой, който е бил Inconnect, тогава умираш и ти. Аре, трябва да направим война. Именно. Къде са всички? Ей, как му убиха, бе? Хегати. Ти къв си? Брат? Да. Ти ли си мърдър? О, Сара е мърдър. Как му убива, нали? Брат, вземи пистолета! Ти ще рип ли беше? Да, ме убиха. Вземи пистолета. Попъти ма къде? Видях го. Ти ли си Тони? Ти ли си Тони? Не, аз съм Фред. Аз видях къде е пистолета, само трябва да мина отзаде. Не виж безжизненото ми тяло. Добре, ти си единствения останал. Ти си единствен... О, тя е там. Тя е там. Не бе, брат, отиде там до машините и се скри там. О, тя те видя. Идва към тебе, бягай. Видях го. Трябва да скоча. Да. Той сървър е готки, защото така много пъти ще сме мърдари и такова. Да. Разопреши. Да. И това беше всичко от нас.